Валета, столицата на Малта, градът на рицарите хоспиталиери от ордена на Свети Йоан. Пристигайки на остров Малта, тези рицари-монаси предпочели да се настанят по крайбрежието, а не във вътрешността. Първото селище, което станало тяхна база, било Бирго. Намира се на източния бряг на тъй наречения Голям залив. След неуспешната, но много кръвопролитна обсада от войските на Сюлейман Великолепни, било решено да се укрепят още повече крайбрежните селища, както и да се построят нови, още по-добре укрепени. Тогавашният велик магистър на ордена, Жан дю Лавалет, наредил да се започне строителство на нов укрепен град на западния бряг на Големия залив. Този град бил наречен в негова чест Валета. Да проектира новия град бил поканен италианския военен архитект Франческо Лапарели, който приложил революционен за онова време, втората половина на 16 век, градоустройствен метод. Улиците на Валета са прави и взаимно перпендикулярни, ориентирани така, че да не пречат на свободното проникване на свежия морски въздух, естествена вентилация. Валета е каменен град, с тесни улици и високи каменни сгради. Характерни за къщите на Валета са балконите, които са обявени от ЮНЕСКО за световно архитектурно наследство. Островът е скалист, но въпреки това сградите са с дълбоки подземни части, които са пригодени за живеене. Предполагам, че така жителите на града са се спасявали от големите горещини през лятото. През войната тези подземия са били чудесни скривалища, а в наши дни много от тях са превърнати в приятни ресторанчета. От крепостните стени на Валета се разкрива прекрасна гледка към Големия залив и към града на отсрещния бряг – Бирго. Заливът е приютявал не само флота на рицарите хоспиталиери, но в по-ново време, през Втората световна война, там е бил настанен британския средиземноморски флот. Това от своя страна донесло големи беди на местното население, защото островът бил подложен на масирани бомбардировки от немци и италианци. За проявения героизъм по време на войната, през 1942 г. британското правителство наградило населението на Валета с орден Свети Георги. Този орден сега е върху знамето на Република Малта. И накрая кокадралата Свети Йоан Кръстител, главният храм на хоспиталиерите, равностоен по значимост с епископската катедрала в Мдина. Зашеметяващ интериор. Първото впечатление при влизане в катедралата е, че тя грее като слънце отвътре. Причината са стените с изящна позлатена каменна резба. Подът е оформен от разноцветни мраморни пана, под които са погребани около 400 видни членове на ордена. Колко е красиво! Няма смисъл да се описва, трябва да се види. Това последното важи за цяла Малта. Ако ви е харесал моя разказ, послушайте ме, идете и вижте. Заслужава си.